Връщаме се от Плевен за втората ни среща на живо с вече кажа наши приятели, защото наистина хората са ни като приятели, защото аз може да не знам за тях, но те за нас знаят почти всичко. Искам да ви благодаря на всички, които бяхте на срещата. Останахте на Евелин за срещата от Плевен. Повярвайте ми, в Ловеч малко се бях разочаровал, но не от всички, от двама души. Но тук нещата се получиха много добре. Ние го оставихме, виждате Плевела докъде избоя. Защото всеки вика, ай сядам, се занимаваме. Не, Плевела оставиш ли го? Цялата нива замина. Може ли ти в АЕЦа да уволняваш хора при положение, че ни всичките кадри са над 60 години? Ми всички, ако се тръгнат, кой ще работи в АЕЦа? Един болен човек повлича поне още 6 ще умори. Поне още 6 с тез пари. Дай пари, дай пари, дай пари, дай пари, дай пари, дай пари, продаваш, правиш, просиш, молиш, ни ръкопляскаме, че сме събрали. Ма не мога да съберем за всичките. Видях енергията на хората. Когато си наживо, виждаш, когато говориш с младите хора, виждаш, че има блясък в очите им. Виждаш, че искат нещо да научат от тебе. Радвам се, че толкова хора дойдоха, въпреки че само няколко часа бяхме пуснали, че ще бъдем на срещата. Доста млади хора после разбраха от уста на уста, от снимки на снимки, деца си ги снимали. Дойдоха, говорихме. Мисля, че победата ще е наша. Говоря над симотековците, радвам се, че толкова млади хора и други, но аз, знаете, искам младите да са добре, защото младите, ако не са добре, България няма бъдеще. Ние младите, какво може да направим, когато по 3, 4, 5, 6 часа на ден сме в училище, пълна деградация. Пълна деградация, какво да правим? Ами ще ми кажеш бай Киро първо. Бай Киро, извинявай. Дядо Киро, кажи ми брейк, защото все едно ще сме. Извинете. Все едно ще сме. Не, да, да ти ми говори, бе, ама. Добре. Те, какво ме пита сега? 5-6 часа. Вие не сте 5-6 часа, вие сте повече. Да, ние сме повече. Вие сте кът на друсане, 8-9 часа. Ам какво да правите? Ще поскочите, ще кажете, искаме даскали. И вие от тези 9 часа сте като на друсане, нищо не знаете. Многото информация е най-голямата дезинформация. Мозъците ви пълни с това. Друго, вие що ни кажете, искаме да се забранят телефоните в училище? Напукна всички простотии, които говорят за мен и за това момче. Почти напълнихме залата, беше накрая почти пълна. Само с един ден. Надявам се в Бургас, в Пловдив, в Търново, залата да се пълни и забележете, ние хората са дошли заради нас. Ние не търсим платена любов. Нищо, че ме изкарват сводник и търся платената любов или я продавам, което не е вярно. Ние видях, че можем да победим тая олигофрения, че има надежда, видях. Тая олигофрения и тези тапаци, които нахрачат, плюят на
Те имат много гледания, но съм сигурен, че те не могат да съберат и 5 души, ако не е някакъв сир, някаква глупост. Да отидат просто заради тях. Аз ви благодаря, защото вие бяхте заради мен и това момче. И заради нещата, които ние правим. Работата, която вършим, и те по всякакъв начин се опитват да наочернят, да наоклеветят, да ни изкарат най-големите буклуци на България. Което ви гарантирам, не е вярно, и вие ще видите. Радвам се, че тук нямаше хора да се заяждат. Имаше една женичка се обади, то се оказа, че тя точно заради мен дошла. Там да й помогна нещо семейно. Дъщеря й починала, както и да е. Нещата, мисля, че могат да се случат. Все повече надежда имам. Няма да спрем. Аз ти разбираш ли, има кой иска да ти кажа, каква беше моята грешка до сега. Защото аз на всичките им пуснах аванта. Показах ли им, че ще ги смачкам всичките? И ще ги смачкам, да знаеш. Не може, вися, не може всеки тапанар да има мнение. Не може. Аз не мога да отида където са хирурзи и да имам мнение, нали така? Значи, платената любов не мога да победи истинската любов. Запомнете го. Аз се радвам, че толкова хора дойдоха на крака заради нас. Имаш и от други градове. Час и половина оказа, че явно мога да владея и публиката. Хората почти нямаше въпроси, имаше няколко въпроса. Но ми хареса, че деца кажа, муха да пръдни, ще я се чуи. Хората слушаха, гледаха. Значи тези хора ми вярват. И това нещо, което правим ние, може би има бъдеще да спасим децата. А след като спасим децата, те ще спасят България. Излъчвахме цялата среща в Patreon. Може да я видите, може да се абонирате. Значи, пак казвам, когато ви се абонирате за нас, значи ни помагате, да, как да го кажа сега там, да не искам да приличам на другите. Но парата е независимост. Значи ние, за да правим тези неща, ние трябва да изкарваме и пари. И когато сте ни абонати, ние печелим, изкарваме пари и мога да даряваме, мога да правим студия, мога да пътуваме, може да не имаме зали, без някой да наподкупва. Защото вие сте с нас и ние сме с вас. И тези буклуци не могат да ни влияят. Политици и всякаква измет, която съсипва 35 години България. Повярвайте ми, ако ние не се вземем в ръце, те не им пука за деца, за род, родина, отечество, татковина, майка България. Такива неща те дори мразят. Рода и родината си. Защото ако ги обичаха, ние нямаше да сме на този хал. Надявам се в Бургас, в Пловдив и в Търново, сега го обявявам по-рано, да дойдат още повече приятели, още повече хора, да си говорим. След срещата беше много хубаво, много млади хора дойдоха отвън. Надявам се, имаше доста повече млади хора, се бяха пристрашили, бяха ми написали: Киро, те се притесняват, но като продължаваш, те ще се пристрашат. И аз се надявам все повече млади хора да следват мен и това момче, а не симотековците, любожечевците и там всякакви
пропадняци. Срещата мина много добре. Надявам се да пълним залите. И съм благодарен, защото аз нито съм фолк звезда, нито съм рап изпълнител. Нищо. Просто да напълниш зала, защото си човечен и лумпен и нямаше. Нямаше врякане, нямаше крякане, нямаше обиди. Имаше тишина и хората ме слушаха. Благодаря ви и се надявам да ставаме все повече. Все повече, за да си спасим децата. А децата, те са бъдещето. И ако ги унищожим, нямаме бъдеще. Чао! За втори път правя тия филми. Но се надяваме, че ще продължат. Че няма се излага много. Сега, аз се казвам Кирил Николаев Кирилов. Знаете, по пряко брека. Роден съм в село Павел. Живея в Велико Търново. Много пишат, ако нямаш социалните мрежи, какво ще я правиш? И викам, ако бяха социалните мрежи и бай Тодор беше, ще аз си бъда едно треньорче, нали да си топам топката и да си живея прекрасно, без да строя нервите и да си мисля какво ще стане с моите деца, а то няма нищо хубаво какво да стане. Кой? Иска ли някой да ме пита нещо? Без да ми се кара. Защото, нали, много мразя някой да не внимава в часа.